какво е общото между колата, която не тръгва и малкото дете, което все още не говори или говори с по-малко думи от връстниците си. Общото е, че и при двете има конкретна причина това да е така. При колата може да бъде повреда, може да бъде вдигната ръчна спирачка, може да има нужда от зареждане, а при малкото дете има своите причини. Със сигурност не се дължи на инат или защото това е индивидуалното му темпо. След едногодишна възраст би трябвало като родители да чуваме първите думи от нашето малко дете. Разбери как с прости техники в домашни условия, с подръчни средства можеш да помогнеш на твоето малко дете да проговори и да откликва по друг начин на подходът и игрите, които подбираш с него. Казвам се Михаела Калинкович и съм логопед. А също така съм и майка на 3-годишно момче. Създадох метода Мога с много любов към родителите и малките деца, именно защото знам колко ценно е, когато общуваме вкъщи и по какъв начин това променя ежедневието в положителна посока. Включи се още сега, като натиснеш бутона отдолу в мини курса "Първи стъпки в проговарянето".